Ето и това са ми въпросите за фул клип за втората част на нашето интервю. Я да видим какво правят двамата калпазани. Ай, Вало, какво става? Е, какво правите? Някакви... късметчето от кафето. Какво пише, я да видим? Това от дългите, тия дето... А, добре, перефразиране на 2 на 3. Има ли значение? Не знам, нищо не му разбирам. Все, още няма значение. Да, има ли значение, когато света се гледа в 4 очи? Не, не знам, сега зависи, че 4. Зависи, да. Ако е напаяк, те са с по 8, там удара, а пача да ме поставя. Ако гледаш ти? Гледам някакви... Old school rapaji. Ма те тия са май някакви соло. А, UTFO, не са соло, не, не, rapaji са. Не, соло ми... Не, не. Аз опитвам да разбера в момента. Имат фанкарски изглед, ама ти остея тая работа. Изглед, колко как звучи, се едно са планина, брат. Уда работа. Мисля, че да, тук на следващата страница е по-интересно. А на барамацките, не? Не, сигурен бе. Бях. I know it! Стия, стия, стия. Тя, кой е това? Тя да видим корицата коя е. Ха, да сос. Така е, само да обърна внимание. Това момче ще го оставим настрани, обаче е този гигант тук. Бел така ли? Само ще покажа името. Скот Сторчер, не? Да. Великан, който не знае от коя година е това, да, списание, нали? Отстрани най-лесно. Брат. Ето долу. Август 2005-та. Да. Мали... Ами то тогава, знаете ли какво излезе тогава? Айде да видим да си преговориме. Тогава излезе един огромен хит, наречен Lean Back. И ето това момче тука... Го създаде. Е правил музика. Ма чакай сега, бе, той да не е българин, няма го разкара, не си говорим за бега. Да, Марш от тук, момче създал Lean Back. Да, всъщност не го е направил, той направил съм го аз инструментал на Lean Back. Много ясно, той го гепи, нали? Гепи го от мен е много ясно. Е, това гепат, е Аман от гепене, значи ти американци не спряха гепът от нас. Нема да дам примери, защото... Да, аз так му се сетих за един омър. Аз се сетих за много... Да, ти пък за много. Ами, той е рецидив някакъв. По едно време беше брутален рецидив, а даже и в момента. Окей, през всички тези години... На какво залагате като скрито оръжие, вие двамата? Скрито оръжие? Да, пиперливи рими, знам, че стреляте там. По ще питам за едно нещо, добре. Ай, после. Значи в последно време, ма не, всъщност винаги сме залагали на това. Другият въпрос, колко се е получавало и колко сме имали ресурса да го направим. Чакай малко, ти подценяваш моето, моето усещане да ви поканя тук ли? По никакъв начин. Тогава. Обаче сме малко, понякога сме малко, как да кажа, максималисти. Подценявате се така. Максималисти сме, примерно, ако искат, ако сме имали някакви идеи, яки. Например, за цялостен проект, видео, аудио и така нататък. И нещо не сме можали да го докараме до край. Това никой не го знае, това си го знаем само ние. Естествено. Продуктът си е продукт. Но то винаги е така в изкуството. Но когато не си успял да финализираш някаква цялостна идея, която е била за тебе, пък и за хората, които са знали за нея, наистина добра, знаеш, че... Ти си го знаеш, но знаеш, че липсва нещо. И примерно имаме такива идеи, които не сме можали да ги изпълним до край. Но като цяло, да, в смисъл, залагаме на различното, на нестандартното в видеята, който е гледал, знае. Аз не питам за видеята, питам изцяло за творчеството и цяло, за ти за вече аудио, каза, ти каза за римите, смисъл... А то беше въпрос по-скоро. Да, смисъл... А това, че някои идеи отлежават, то като виното, ще ги върнете след време, ще са по-яки най-вероятно. Да, ние сме като виното, така че идеи... Ти като виното ли си? Ти бяло вино ли си? Да, нали, не съм много рапърско вино. Що е бялото вино, то е рапърско вино? Да. Лятото. Изкуството е вечно. Изкуството увековечава. Добре, това мога да кажа. Как стана така, че хората заговориха за вас? Бръмбара на трънката говори ли? В смисъл, помогна ли? Или... Помогна до някъде, да. Що? Да, тогава народът открадна от нас. Ако трябва да сме честни. Народът открадна от нас тогава. По времето, в което хип-хоп вакация беше живо, бръмбъра на трънката беше виновен. Вие да влезете в хип-хоп вакация като музика, а след това, нали, след време и като интервю. Така да. Беше. Това не беше. Така беше. Не знам дали знаете, че така е било, но аз ви казвам, че така беше. Не, спомням си. Тогава даже май един така небезизвестен... водещ, интервюиращ и още много неща, ни нарече явлението в клип, което беше огромен комплимент. Кой е това? Няма се сетиш точно ти никога, но ние си знаем с него кой. Добре. Аз между другото, то малко тъпо стана, така че ви задавах въпроси и си отговорих на него. Ако искаш, може да отговориш в следващия. Ами, не искам.
А, много отблизо имам чувство, че снимаш, човек. Ами да, защото му кефиш, човек. Много някакви с тази песен, но впечатливостно първото, нали, да, и бати направо. И плюс това, и Кемпе се като обясни откъде идва, и идва световното първенство, абе то ще е ударал. И е Бразилия. Футболистче, футболистче, да. А това отчета както го гледаш, да има някакви черти такива, някакви южноамерикански. Футболист. Значи само да, така, аз като човек, който рисува, виждам, че има доста черти. Само. Контурно нещо. Да, да, да. Пълен с черти. С годините се увеличава, нали? Изключително чертичка, която с годините напъва. Къде ще избегаш от твоята камера? Само по походката мога да разбереш, че съм бил футболист. Да, да, ще се движиш изобщо. Да, се движиш изобщо. Да, се едно, дали си бил, дали си се качвал на кон много често или си бил футболист. Не, има и друга, има и друга версия. Не, бе, има и друг вариант. Преплувал океана на бъчва. Ама има и трети вариант. Да, е с поне две манекенки. Добре, бе, ти дето толкова много знаеш, какво слушаш напослед? Пленера ти какво има? Тук се цъкаш телефон. Какво слушаш? Брат, много неща. Е, аре, кажи много неща. Ти сега ме провокираш, добре, ще ти кажа, че... Пет ми кажи. Пет нови неща. Айфоне. Е, как е? Първотип, не първотип. Не, първо, нека първо той да мога да се сета. Първо ти кажи едно. Значи, първо казвам, Тошко е официален говорител на групата. Мисля, че и преди съм ти го казал. А той ще каже, какво слушаш ти, така ли? Аз слушам... Кво каже той? Кво каже той, да, е това го чуй. Добре, в момента... Да, какво слушаш? Сега. Тот сега, който е запознат с тенденциите в момента, ще каже, да, много ясно. Мисля, много че, ясно. Има мисля, един... Мисля, следващия въпрос, много ще кажете и два. Да, ми приемано Френч Монтана. Само? Не само. Като гледал се него... с Сап Роки. Да, е, не, този също е огромен. Великан. Лице. Великан е, който не мога гледал на интервюта с една мацка, е, по-добре да ги гледа. Който да мога гледал интервюта, не знае английски се та. Аз слушам, наблягам на руски рап, Black Star Mafia. Има много яки руски неща, човек, направо дърве. Страшни са, наистина. Много голем. Е, то огромен пазар, бе. Той почти не е по-малък от щатския. Снимат с много сериозен ресурс, виждаш, че са им... Добре, тогава много... може да задава ние въпрос. Как така техни видеа... Да, как така техни видеа нямат, имат по-малко гледания в YouTube, отколкото някои наши изпълнители? А, това е хубаво въпрос. Мен нищо не означава това. Просто, нали, това дълга тема да не си губим. Затова задавам този въпрос. Еми, задай го към артистите, да. Еми, задавам го. Какво значение има? Задавам го, да. И то най-вероятно техни видеа на артисти, които трошат лайфовете. Да. Как сме с времето, между другото? Ами, не сме много добре. Ами, какво слушате друго, освен хип-хоп? Смисъл, слушате ли нещо друго? Слушам, наскоро си пуснах Лили Иванова. Сега, ми майка ми и разни други такива неща, защото... Лили Иванова слушах наскоро, че... Не на Плоча. Е, ако имахме време, ще ти извадя тук 5-6 плоча на Лили Иванова. На Лили Иванова, Петя Бойоклиева наскоро си пуснах. Това съм сериозно, на другото. От българската страна, силове извън... Ти какво много си заигра с това, бе? Сол, няма да промениш думите, остави. Не, бе, защото така като със свие и както и да. Да, разбирам. Добре, ай ти кажа. Свиванът си е свиваник. Какво да кажа? Аз примерно от българската сцена. Сега тук не искам да правя реклама на всеки изпълнители, ама... Аз преди не съм и питал за българската сцена. Е, ти каза с българска страна. Не, иначе, то... добре, аз подхванах. Аз ще ти кажа това, което винаги съм си го мислил и си, то си важи за мен, естествено, като човек, който си има гледна точка. Напълно за се мене... изключвам и се изключи, да. От неговото... И сега мога да му да се изключиш, примерно. Идеята е, че за мен има два вида музика. Няма стилове, няма отделни песни. Сега ще кажеш хубава и лоша, нали? Не, музика, която ми харесва и която не ми харесва. Точка по въпрос. Горе-долу обаче не е точно. Аз съм така с жените. Два вида жени, едните, които ми харесват, други, които не ми харесват. Ама ви сте много интересни за случаи. Няма други такива света като вас. Ама не, защото сега какво да кажа. Не слушам чалга, не слушам това, но... Ама не, аз те питам какво друго слушаш, не какво не слушаш. Добре, какво ще слушаме сега? След рубриката регистрирай, какво ще чуем? Слушаме, в интерес на истината е едни много свежи такива, по-точно един конкретно. Много свеж изпълнител. Джамито. Джамито. Джами Юкс, кой трак? В интерес на истината ми... Райдин да ридим с медли. Exactly. Да го слушаме тогава и пак сме в ефир. Ще го слушаме, искам само да кажа, че продукцията им е много качествена и като видео, и като саунд. Не знам дали го казах с правилния акцент. Райдин да ридим... Няма. Райдин да ридим медли. Няма.